Спомням си момента, когато бях дете. Обикновено момче с позени колене. Стоях пред блока и си мечтаех да съм добър герой, когато си играех. Бях дете през времето, когато шоколад и кола бяха по-скъпи от злато. Събирахме се всички на големи банди, не се подчинявахме на родителски команди. Спомня си, когато имаше режим на тока, чудехме се защо е тъмно пак пред блока. Баща ми имаше жигула комби, бачкаше до късно, връщаше се като зомби. Киндите в семейството бяха дефицит, майка ми трепереше да не стана бандит. Но живота е такъв, ситуацията е такава, а аз израснах такъв в тая държава. Бяхме деца, живота беше игра. Сега не е така.